Здравейте, в това видео реших да ви покажа нови придобивки и нека да започваме. Първо ще ви покажа нещата за мама. Да. Първото нещо е тази тел. Не точно тел, не знам как се наричаше, не помня. Мама, как се наричаше това? Като тел, дето е. Кое? Това. Добре. Корда. Добре, това е корда. Да, синя, да. Не знам на мама какво й трябва, но тя ще знае сама. Тук има мама. Аз купих. Тя ми даде пари и отидах да взема от книжарницата. Пълните ли струваха около 2 лева. Това не знам колко е струвало изобщо. Това е острилка, която взех за мама, нали мама? Да, мила. Да. Струваше 30 стотинки. Имаше едни ето такива малки острилки, които са гордо така. И струваха 80 стотинки. Това е доста по-голямо и струваше 30 стотинки. В смисъл, доста повече се струва това, отколкото това малкото за толкова много пари. Това са нещата, които са за мама. Това е една силиконова пръчка за големия ми силиконов пистолет. Си виждате как изглежда. Извинете за шумовете, но снимам в магазина на мама. Така. Също тя мисля, че е закупена от Вулкана, не знам точно. Тук тя ми показва телефона си, извинете. Това е линейка, която много ми харесва. И тя струваше към 1 лев там някъде, не знам точно. Не. Виждате, тя е до 4. Този триъгълник е до 14 см и 3 това, което не знам какво е всъщност. Сме го учили още. Да. И последното нещо е с тези касови бележки, които мама ми даде, защото аз понякога си играя на магазинерки и такива неща. И това, което е едно етикетче на ново, което е ламинирано, виждате. Опа, спуснах. Ламинирано е. И има двойно заребващо. Да. Това беше всичко от мен. Сега ще ви покажа нещата. Всъщност. Извинете. Това беше всичко от мен. Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!